От тук започна всичко и моята откачена седмица. Така изглеждах на спид дейтинга, в който си намерих работа и съм щастлива за това. Имахме прекрасна неделя, отидохме, купихме си много вкусно кафе. По пътя, разбира се, видяхме влакчето и решихме да се качим и да се разходим из града. Беше наистина много хубаво, времето беше слънчево и нещо ново, което научих е, че новата сграда на общината едно време е била военна сграда или нещо като казарма. Това много ме очуди. Тук в това кафе хапнахме ето тези ужасни торти и след това ми стана лошо. Да документираме, че ми е лошо. Времето е влажно, но вън към Lidl. Вече оставих децата, прибрах се вкъщи, взех парите, защото бях ги забравила. И сега тичам към Lidl и ще ви покажа какво има там. Просто функционални блузки с клинчета за децата, които са супер за студените дни тук в Германия. Ето и как стоят. Това е яке за сняг за малкия, защото нямаме вече, израстя го, но са супер качествени и струваха супер малко пари, буквално 13 евро. Тези блузки, които са термо и са по две в комплект и са супер сладки. Ето и двата цвята на касата и в къщи, разбира се. Това е един следващ мой ден, в който трябваше да отида да си направя маникюр. Но този маникюр ми излезе доста дълго време, трябваше да чакам. Отидох първо до Ки, купих си нещо да си вържа косата, защото беше много зле. След това отидох в H&M да си поразгледам нещо. Хареса ми това, но просто ми стоеше много добре, затова не го взех. Имах време дори да отида да си взема закуска, да си хапне много хубаво и даже си пих едно сокче, което не съм правила много отдавна и най-накрая дойде време да си направя маникюра и ето го и него. След това се прибрах вкъщи и започнах да се подготвям за новата ми работа, където разбира се, ще имам нужда от повече немски, някои други неща и за това всеки ден отделям по един час, в който седя, уча нови думи, проверявам дали съм научила значението им, преговарям, пиша, водя си записки и така. След това, разбира се, започнах да снимам една рутина с любимите ми продукти и имах снимачен ден, в който продължих снимките навън. Така изглеждам и разбира се, тръгваме да търсим локация. Търсих 3 часа къде да снимам хора. Най-накрая намерих място, където мога спокойно да снимам и започнах с приключенията. Беше наистина много интересно. И тук събирах листа, търсих си камъчета, които да хвърлям, жълъди, какво ли не. Редях се, взех си от вкъщи. Едно джудже си взех с мен, за да мога да го снимам и него, но ще го видите сега в крайния резултат. Der Herbst ist da und meine Haut wird trockener. Mehr Mitesser, größere Poren. Zeit für Sante Pore Control. Das Reinigungsgel mit BHA, Niacinamid und Bio-Grüntee klärt die Haut und befreit die Poren. Die Feuchtigkeitscreme spendet Pflege und verfeinert sichtbar. Sante, natürliche Schönheit, die wirkt. След това си прибрах дечицата, първи малкия, после с големия и най-накрая хора вечерта се сетя да дам на малкия ножица. И какво прави той? Седя и си ряза. Окей, изцапа цялата къща, но беше мирен. Толкова мирен, че дори можах да седна, да си хапна любимия ми чипс на спокойствие. Чипса, без който не мога да живея. Това е чипс с оцет, хора. Вие знаете колко много обичам кисело. А това е кисело и солено в едно. Затова, ако имате палави деца, дайте им ножица, взимете си нещо любимо, сядете на дивана и се насладете. Това беше моят уморителен, но забавен влог, който успях да снимам тази седмица за вас.